Да пътуваш за участие в спортно събитие, но да се окажеш заложник в страната домакин. Това не е филмов сценарий, а съвсем реална история. Националният отбор по футбол на Нигерия обяви, че ще бойкотира квалификацията за Купата на африканските нации срещу Либия, която трябваше да се проведе в Бенгази. Самолетът на тима бил отклонен от оригиналния му маршрут и бил приземен на 250 км от планираната дестинация. Играчи и треньори не получили дори храна и вода и били държани като заложници 16 часа в летището в Алабрак. Правителството на Нигерия организира спешното връщане на отбора от дома, а Либийската футболна федерация отхвърли действията да са били умишлени. Африканската футболна конфедерация разследва случилото се.